Ами, Андон забавен, Моника хубава, Александра забавна, Мартина симпатяга, Ицо лудичък малко, Евгения добра, много добро момиче, Митко и Мария няма грешка и двамата. Мартин просто нямам думи за него. Зорница добро момиче, Руслава също. Там Фетие и Яна, тях не ги познавам много. Изглежда добро момичета. Неделчо, бах ти пича. Стилян, добро момче. После, аз и Мария Попова. Мария Попова, много добро момиче също. И Валина, побъркана от всякъде. Анелия, много я обичам. Петя, добро момиче. Иван и Пламен, добро момченца. Михаела и Памела. Памела, много я обичам също. Михаела, страшно момиче. Мария Христова, хубавицата на класа. И Дидо, завършека, най-нормалният човек, който може да познавате. И още трябваше с една дума, ама с една дума не мога да ви описвам.